Добре, е, това искам навънка, това е друго вече. Хайде, ево, слиши! Браво, Андрей, долу, Велио, браво! Браво, Велио, гаджа! Бари! Браво! Браво, Велио! Браво, Велио, браво, Велио! Слиши, влез в бой, влез в бой! Дали е по-смел там, сляв как да правя, махай напред! Добро видео, добро видео, браво си, дай го дай. Дай кром, дай кром! Обе, дай ми те! Тръгнал си без да си изхвърляш! Вътре имаш! Цапко, дай! Дай! Тръгай! Опа, не мога да подаде! Нищо, стой сега! Ей, лаве, дай го! Тръгвай! Дай крове! Един ме, един играй! Тръгвай, Митко, имаш Митко! Напред му е, дай бе, какво му е връщаш? Кво връщат? Дани! А, вкарате си гол са. Дай го по-то. Лачи! Сергей! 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 Прехвърли го! Прехвърли го! Прехвърли го! Мите! Те си с гръб на статия и щакта някъде ти се покаже! Не бързи, защото е контратака! Дай я отстрес, попада! Отпусна се сме двамата! Дай там, излизай! Више, дай сигурност вътре! Да, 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 всеки един човек, айде! Всеки един човек, айде! Зави се! Митко! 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 Айма дай, айма дай! Дай! Бъди, айде се! Айде, красна, на ръцата, гайта! Се напред! Имаш! Дай сте ви! Без фал! Лицо, дай! Божи, е, Ице, Божи Юровската, е, ти не стой там, под вратата ще настинеш там, искай я и участвай в играта. Бати гол от център. Бати гол от център. Те дърпай, като изпълняват тук на всеки за всеки човек. Искаш да тренаш или да извадиш? Марти! Е, Марти, искаш да стреляш или да извадиш? Добре, браво! Сега не бързай, дръж я! Алек! Давай, Дани, браво! Хайде се пирай назад! Дай му я! А, Мише, бавна е, спорна е! Дай назад! Още, още дай да върви! Боле, гледай пети! Калинчо, четвърти гол ще да зарастане. Много добре! Много добре, Марти! Валете е долу! Мити ще развали прическата. Айде, Мише, стъпи, Мише! Стрино, хайде, тръгвай! Дай се! Ето готова е! Браво, Мише! За какво е тая борба, бе? За какво е тая борба, бе? Дай топката, бе! Играй! Много добре! Добре, Ицо! Много добре! Играй! Хайде!
Ай, смени си се нещата и той ще той стои тук от дясно. Дай ли отвори се! Боме, айде! Прещай! Гледай! Ите, дай! Боме, средата! Много лесно! Ай, той влезе целите мина. Целият отбор мина. Без това, Рани, стой му само! Алек, Алек, другата страна! Играй! Дай я вече! Мамитко гледа матч отвътре. Алек, тръгвай! Играй му, Алек, играй му с него! Да не се обръща! Добре! Ради, по-напред, ради! Ради, ела към Марти тука! Айде, кой иска? Дай му ослите, ето го вътре, Алек. Айде, Алек имаш вътре. Бъли, долу съм чувствам. Дай, Боре! Много добре, много добре, търпай се, Марти. Дай му как си сте, добре. Ей, ти добре. Алек, трябва да опиташ да изкараш на Дани. Позиция, Дани се напред, там! Тали е по-напред, иди си! Тихо, тихо, елате! Без фал, без фал. Тихо, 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 тихо. Тримо! Смени я, събирай! Много добре, Марти! Калина, далече си, бе! Ама дай, аз ти! Иде! Благодаря, бе, не бързай! Дай, Рани! Изкара я! Дай кров, дай кров! Браво, Алек! Алек, излез! Вътре, Мише! Ето го, Мишето! Дай! Попите, дай! Браво е, Дани! Дай му в празното! Набирай! Рока! Китен, удар! Удар, време да си я подаде! Алек! Гене, дай в него, той си иска как не дълга! Вътре, Мише, бро! Много добре! Сигурна! Дай я! Мише, бавна е! Смяна, ела, Алек! Дани, ела! Стиви, ела! Браво, Мишка, браво, Мар! Пази горе, лаки! Ей, Мишка, померите, пази горе! Играй! А, ти е, бре, ей! Айде на Сербия, лопка! Ти не отивай! Дай покувай, дай покувай! Мише, самочувствие, Мише! Ей, Мише! Мише! Играй се самочувствие! Бебе, те е страх да не я сбъркаш! Алек вътре! Вътре няма човек! Мише! Ама е, Кико! Боре, остани! Вите, хвани паса! Кико! Айде, де! Мише, по-напред! Тръгвай, Мато! Добре, Мише! Браво, момчето! Леки топи, дай! Браво! Ама дай топа! Добре, супер, добре! Айде! Браво, Боре! Дай, Рани, смело! Дай, ще мине! Дай, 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 пак си ти!
Играй напред! Дай се едно! Браво! А кой бе? Браво, Олег! Рибал! Добре, Калине, дай пак си ти! Скоро събирай на вътре, ще ви го трябва! Да не те лъже! Дай, Боре! Добре, Калине, така е, свирено е вече! Калине, не се обяснявай! Ради, заставай на стената! Ево е, Сан! Ти вих там пред при Ради! Е там пред Ради да ти видиш! На линията на наказателното поле от тебе трое! Пред Ради! На линията на наказателното! Пред него сега ми ни е тука! Там стой! Гледай! Браво! Мите! Айде, крапчета! Той целият матч варди прическата да се натапа главичката. Ай, как се услушва? Добре, Боре, добре! Па е, правилното! Айде, събери на вътре! Айде, айде! Калине! Влез в средата! Сам си! Дълга! Дай кой ще мине! Дай Боре от край! Вратари, ме си спасил тук! Готов! Готов! Айде! Ради като атакува там е другия защитник, да не може да даваме моите очи, да седиш там, никой не пазиш. Блич, тук атакуваме ли ги, всеки до човек, гледаш свободния защитник и го хващаш там, да не може подава. Давай, давай, говорете, търсете си место и двамата вътре. Дай му отрице, извади от тук, ама си сгърди, бе. Дай, Ради. Пуска! Дай бе, приятелче, дай бе! Изкарай Еванка! Але, вътре! Играймо, играймо на вътре! Всеки с човек! Дали е по-назад! Але, първа с по-назад! Настрани! Добре! Айде, център, оги! Център, бе! Сигурна! Калине, стой! Боре, леко срещай! Браво, добре, айде, дай, айде, дай! Айде, Сибу, айде! Дечка, ви чума, Силичка! Дечка, ви чума! Не пардай!
Добре, Алек! Чино за пазия! Нико имаш! Дай! Да не се обръща! Ама Стояне! Защо ти е този фал? Само да не се обръща! Сука! Пас! Тино! Айде! Седаче, бре! На линията на стената е Марти! Еми, дали? Аз ти е мишка. Апре, напре, напре, лопка, бе! Само трябва да я запазиш. Би вратар, би вратар в корна, би! Мапело! Топката гледай, Ради, топката гледай. Ето ти го кипа. Той му само е това. Разбира се. Ляв крак. Браве, Мише. Дял ми следва. Пак е тази. Вече се върваме. Е! Айде, Мишо. Матия, Лео, Матия. Ради, лез да тръкам на кухата, която помага на сега. Стой там! Излай, Ико! Така е, лоша! Дълга! Една топка не може да си плува. Це им не стига. Паса не им стига. Времето не им стига. Нямаше досада. Кълин беше покрил, май. Айда, Мицо, изпълнявай! Излизай! Алек, горе ли си да? Браво, Оди, браво, Оди, айде, дай, зачувай! Куцаш! Айде, Мице, свободно! Ради, искай тук по център, няма никой. Айде пак от тях, това. Айде, гол си ни хвърля. Мише! Мише! Тръгвай тук! Дай, я! Айде бе, Круме, айде подаръка бе! Стояне! Абе, Круме! Оценяваш нещата и създаваш проблем! Оценяваш работа! Горе глава! Айде де! Ради ти лев кара. Оле, с прическата оттатъка. Той гледа си не развали целия матч прическата. Дали не? Днес средата сборът остави и Цесаво. Боле, гайте двамата скали. Слизи и там си си човек. Боми, излизай, айде, срещни. Дай, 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 айде, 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 още! Напред! Играй му, Мише! И стреляй! Навътре му стреляй! Стреляй, бе! Дай, Калине! Добре! Вътре ти едно! Дай му, скарай от тук. Полека е тръпни. А, това е хуб.
Абе, ито сам си, бе. Десен как служи? Десен си погледайте, Лине. Ице, десен как служи там, не се притеснявай. Гледаме за става. Няма. Дай на ради, еде. Проме готов. Айде, ставайте, се подбърните. Сейчас, батька, ты спучаешь. Аж ты скажешь.